с поетична композиция за Търновград, изпълнена от ученици на Старопрестолната гимназия по икономика, започна тържествената сесия. Председателят на Общинския съвет Венцислав Спиридонов обяви номинацията на историка професор Пламен Павлов. Професор доктор Павлов е признат и утвърден преподавател, учен и изследовател на историята и културата на Велико Търново. Той се ползва с безспорен авторитет както в академичната общност, така и с широките обществени кръгове. Значим е приносът му за утвърждаване авторитета на старата столица. Значим е приносът му за утвърждаване авторитета както като престижен научен и културен духовен център, така и като обществен център. Цяла с научна дейност на историк и учен професор доктор Павлов е едно от най-достойните имена на съвременната българска наука, култура и духовност. Заради ангажименти, свързани с пътуване в чужбина на професор Павлов, наградата по време на тържественото заседание на Общинския съвет получи съпругата му Румяна Павлова. Тя прочете благодарствено писмо от професор Павлов. Позволете ми да ви благодаря от името на Пламен Павлов за полученото престижно звание. Почетен гражданин на Велико Търново. Предварително поети от него служебни ангажименти, свързани с българското председателство на Съвета на Европейския съюз и с популяризирането на България и Велико Търново в чужбина, не му позволиха да присъства на днешната тържествена сесия. Съветниците видяха и видеообращение от професор Пламен Павлов, с което той благодари за отличието. Разбира се, една рекапитулация на цялата ми досегашна дейност и на почти целия ми съзнателен живот, който още далече за 1978 година е свързан неизменно с Велико Търново, с излъчването на Велико Търново, с неговото могъщо национално послание към нас и към всички наши сънародници по света. Приемете моите извинения, че в момента не мога да присъствам на този толкова важен и за мен момент, честен момент, тъй като удостояването ми с почетно звание съвпада с една нова инициатива на Министерството на външните работи. Тя се нарича Мисия България, в нея заедно с колегата ми Николай Овчаров ще посетим повече от 10 страни, това е в рамките на българското председателство на Европейския съюз, така че разбирате, че самата задача е много важна и така до голяма степен новаторска. Разбира се, при тези наши мисии в Молдова, Русия, Армения, Чехия, Словакия, Словения, Белгия, Унгария, Кипър, Гърция и други страни, тъй като инициативата предполагам ще се развие и по-нататък, ние ще популяризираме богатото културно историческо наследство на нашата родина България и разбира се на Велико Търново, на нашия старопрестолен град. Още веднъж искам сърдечно да благодаря на всички вас за това, че съм удостоен с това толкова отговорно и високо почетно звание, почетен гражданин на старопрестолния град. Наградата Велико Търново се присъжда ежегодно по повод празника на града 22 март. Комисията реши. Присъждат се две награди Велико Търново 2018 на господин Едманд Стърлинг Бек за забележителен принос в опазване на културно-историческото наследство на град Велико Търново чрез реставрация на знакови архитектурни шедьоври за благородно вложените в тази кауза ентусиазъм, енергия и финансов ресурс. Честит празник на всички! Благодаря от името на господин Едманд Стърлинг Бек, на инициативния комитет, на господин кмета за наградата, която получава, за това, че неговите усилия и старание в възстановяването и запазването на архитектурни и исторически паметници от национално значение в нашия град бе забелязано и оценено. Благодаря ви! Наградата Велико Търново получиха ръководителите на детско-юношеския фолклорен ансамбъл Българче Галя Иванова, Митко Димитров, Петър Петров. Нескромно ще прозвучи, но детско-юношески фолклорен ансамбъл Българче мисля, че заслужава тая награда. Заслужава тя децата на ансамбъла, настоящите и бившите певици, музиканти и танцори. Тук в залата виждам доста бивши участници в ансамбъл Българче, общински съветници, гости и други. Заслужавате, защото 12-13 години като ученици те идват при нас, работят, трудят се и показват се продукцията по най-добрия начин. На концерти, на фестивали, на турнета в чужбина,
конкурси, където печелим винаги призови места. Заслужавате също и родителите, които ги поддържат и които помагат на ансамбъла. Навсякъде сме представили по най-добрия начин град Велико Търново и България, където и да сме били. През тази година удостояването със званието почетен гражданин чества 102-та си годишнина. През далечната 1916 за първи път за заслугите си на командващ съюзническите войски в Първата световна война, освобождението на Македония, българска морава, Добруджа и особеното внимание към Велико Търново получава фелдмаршал Август Макензен.